бяха започнали много бързо да се изчерпват и махнахме и техните листчета по същия начин, докато накрая почти не остана нищо за печелене. Бизнесът ни обаче беше станал наистина много успешен. Бяхме събрали цели 30 лева от него, които за това време бяха супер много. На мен и на приятелката родителите ни даваха по 1 левче на ден. Значи аз бях секретар на базата и пазех парите в едно малко леопардово портмоне, което винаги беше с нас, а вечер го прибирах вкъщи и приятелката ми имаше пълно доверие за него, аз никога не го отварях без нея. Обаче, нали, в базата ни членуваше още едно момиче, което беше от нашия вход. То много завиждаше на приятелството ми с това момиче, с което ръководехме барчето и постоянно се опитваше да прави някакви драми помежду ни и искаше да ни скара. Никога не се вясваше в базата, за да ни помогне, а малкото пъти, в които идваше, беше за да създаде интрига. Така в един точно такъв злощастен ден, когато тя беше направила някаква такава интрига, аз се бях стресирала, бях се разсеяла и без да